Дами и господа, това е най-странното нещо. Над мен вали дъжд. До мен има паяк и пингвин. Е това. И капапас. Да, и капапас ето тук. Дай да го штойнгнем веднъж. Господин паяк, а.к.а. Никче едно. Като котка съм. Като котка паяк. Котка паяк, аз съм Спайдърмен. О, тя горкия капапас се напъна малко повече. Фръка мечица. Штойнг! Откъщи ми се излюпи още един пингвин. Дами и господа, днес сме тук с една цел. И то не е да си разгледам пингвините. И тя е да играем Build Battle. What? Никич? Погледни. Да. Смисъл, аз се опитвам да бъда сериозен. Какво пътявам? Вау. Да, днес ще играем Build Battle и ще играем Build Battle по двойки. Така че, нека да спущим един тъжък Build Battle. Дами и господа, вече сме в игра и нека видим какви категории имаме. Имаме извънземно, което е яко. Аз залагам на извънземно, между другото. Аз сложих извънземно. Не, само не хот-дог, човек. Сложих хот-дог. Хот-дога е толкова дженерик за правене. Лицето става яко. Да, давай, давай. Започна да ме кеф. Тук ще добавя на пичицата малко, е така. Това може да стане много яко, няма не стигна 2 минути обаче. Обаче стане много добре, мисля. Дано, дано. Дано всички да споделят нашето мнение. Аз ще включа ръката към тялото някакси. А, не знам, пробай. Май няма да се получи точно. Давай, пробай, пробай. Трябва да се пробва. What? Не, че какво? Дай да затворим самото лице. Може ли да помогнеш да затворим самото лице? Да. Давай. Да направим нещо от сорта. Давай ти го затвори, аз направя нещо като буза. Буза? Буза, буза. Добре. Може да направим и буза, с едно съм опълни. Май за това наистина няма не стигне времето. Дъп. Ау, няма ми стигне времето да го затворя. Ау, ще е 53 секунди. Секунда. Почти съм готов с това, което съм започнал. Дай, дай. Време е да затваряме. Аз затворя тук долната част. Ще му правя коса. Къде е розовия клей, когато ти трябва? Ето го. О, виж, че този път го направихме добре. Да, дано. Дано, дано. Долу е малко недозавършено, обаче. Некой му пока. Добре, има си и коса. Оре. И коса му направи. Добре. Това има дърпфейс. Добре, само за дърпфейс ще му дам само пулп. Не, че тя да му дам много, много пулп. Ултра дупер мега пуп. Гигапуп. Гигапупин. Са те работи по земята, бе, човекс. Сериозно. Ето го нещо. О, и виж и ръката станала добре. Има пред включена в това. Горе-долу, да. Това си е легендари. Кои имаш и друга такава ръка, ще да е яко. Това е супер пуп. Не ми харесва. Да. Мисля, че сме, до тук сме добре. Сякаш. Ако имаме още малко време, може да се получи нещо изключително интересно, но... Това е окей. Okay.
Това е пуп за мене. Да, малко прилича на лодка. What? What? Ги пупня. Табелата пише плюс. Добре, пуп само. Добре, това е пуп. Да. Добре, аре, окей. Бива. Идейно, ама е пупи. Идейно, да. Каква е тази шведска маса? Ба, ти хот-дог е, човек. 2 км хот-дог е, това е. А, моля? Това е супер пуп. Да. Въпреки, че виж, това е хот-догчето. Да, всичко има очички. Схванах го, но не, супер пуп е за мен. И това. Това път, гледа, какви са тия катерици, тук котки ли са? Да, what? Какво става така? А това пък какво е, никой не му ти кажа. Мега утра дупер пуп. Някакви стълби човек си е почна си прави. Какво е това? Краст. What? Между другото, поне цвета за питката добър е избрал. Да, между другото. И това беше другия цвят, между който се колебаях. Четвърто място. Сериозно ли? Сериозно, те не са наред. Штоинг! Нека гласуваме. Аре... Балдио. Айде. О, панда, панда, панда. Панда може да направим нещо интересно. Виж, това прилича ли на панда, дето направих? Ами, на някакво мече прилича, ама не на панда. Добре, може да направим едно гигантско лице на палма и едно малко. На палма? Да. На панда? Да. Айде. Колкото толкова. Стана ли? Май да. О, по-добре е станало това определено. Определено, това е супер пуп. Въпреки, че се е постарал за бамбука. Окей, ще му дам само пуп. Това... Виж, какво имам предвид. Смисъл, това, колкото това... по-малко, толкова по-добре се получава в тези игри. Това е good за мен. Това е... Масикър на кравите! What? Това е странно и много супер пупи. Уу. Това е гига пуп. Причина... Не, това е само пуп. Сложил е бамбук. Посадил е бамбук. Има нещо приличещо на панда. О, това е яко. Това е яко. Това е окей. Good. Това е окей. А, окей, даже. За мен. Нямаше депт на самия билд. Супер пуп. Супер пупня. Супер пупня. Гледай YouTube ли, what? Не, това не беше YouTube. О, това е окей. Okay. Това е пиксел арт. Не знам, okay, не знам къде трябва, гледам да му окей. Това е пуп. Въпреки, че е малко яко. Очите му са яки. Да. Очите, честно казвам, не са лоши. А, what the fuck? Това е мега гига ултра пупня. Ултра пуп. Кей, сериозно. Вау, някои 12 годишни трябва да получат урок по история. Това е... Дарох май пуп. Май не беше много за пуп, обаче това е... Това е окей. Окей, да. Това е окей. Това е окей. Ето ги нашата. Сега просто някак да не победим. В смисъл, this is the best of the best. Мисля, че най-добро това. И аз така. Какво? 11-то място, сериозно. Тия не са нормални.
Бате, смисъл... Нашето беше наистина необективно. И ще им пратя хора, аз ти казвам, да. Те панди не са виждали. Да, това как ти прилича на панда според теб? В смисъл това според мен е... Бобър. Да. Мравоят. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Build Battle. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, препискайте този лайк бутон. Искаме така да му направите тежко, ай ляхо. Штанг. Искаме така да се чуват лайковете. Лайк след лайк. Също така не забравяйте да се абонирате за канала на Никича. Кръгчето ще ви излезе след малко. И с ваш сериозен следващия път. Чао! Чао!